За депресирането мога да кажа, че то става заради обидите. То това нали, всички го знаят. Но тя няма да има като говоря невъзпитано. Някак си... То на практика вече се говорихме за това, но по-подробно какво мога да кажа. Те депресантите си мислят, така наречените хора, нали? Въпреки че за мен депресант звучи малко глупичко. Депресирането, по принцип, се води психическо състояние. Психическа болест. Да. Абе, разбира! Не искам да се върша. Не дай да потърча. Това ще не нареждам. Така... Не е вярно. Джена Марблс как си прави? Джена Марблс как си прави? Да. И... Поради факт, че ги обиждат, мисъл, който и да човек, примерно ако си супер щастлив, имаш приятели, имаш гадже, семейство, което те обича и така нататък някакви супер... имаш супер веселия живот, но изведнъж почнат да те обиждат, ти се отдалечаваш от всички, отблъскваш ги. С това как се държиш изобщо, ти сам искаш да ги отблъснеш, за да останеш сам. Началото ставаш антисоциален. Да, по цяло. И чакайте, че ме заболя коляното. Утре съм на ортопед и... Да, съжалявам. И... Те така пък после, най-тъпото е, че като се отдалечат, те после си мислят, че са сами, а те всъщност сами са се отдалечили от всички. И това не могат да го разберат. Просто... Нали, смисъл, като почнат да си мислят, че са сами, вече още по-зле става. И... Просто... Никой не е сам. Никога няма да бъде сам. Дори... така наречените... бездомни хора. На мен е супер много ми е гадно за тях. И на мен. Обаче и те също не са сами. Хората им помагат, поне аз съм виждала много. Което е добър знак, защото хората... Защото това значи, че има добри хора. Което в този днешен свят рядко се среща. Хора, които биха жертвали собственото си щастие заради другите. Много малко са намира. Да. Ох, това е... има вкус на лимон. Да, ще ти взема живо. Искам още. Говори. Ами... Или аз казах Ти всичко. каза всичко. Ама аз имам и още. Ми каза. Аз нали с нощ не пишам. С нощ пък писах за различните видове хора. Мислям, Просто трябва да го направим. Това е друго видео. а то не е довършено, аз имам още много да пиша. Нищо точно. Написала съм 2 страници и ето толкова, но не ми остана време, понеже с нощ стана 2 часа и съм го писала от 11... не. Да, някъде 11:30 като ми се преди, че влязох да си изкъпя и... ядох нещо, ама какво ядох? Няма значение. Било е през нощта. Нормално е да забравиш. Пих мляко с какао. Худопи ми се край. Дай на мен. После пих лейв. Ванилово. Така, да приключим с темата за храната, защото още повече огледявам. После ще говорим за храна. Да. Да видя. Ако някой поиска. Не. И така ще се направи. И тъй като се почна да си мисъл, никой не оставаш сам. Все ще имаш някой, който те обича, дори да не го осъзнаваш. Например, на мене нещо ми липсва. И... Да, какво? Нищо. Да, не, това е част от написаното в първия ми текст.
Просто на мен ми липсват някакви... аз не знам, по принцип, винаги съм си мислила, че всъщност съм щастлива, но като ти липсва нещо, някак си забравя за всичко, което имаш и вече, нали, голямата ирония. И... Нищо. Какво? Какво свърза иронията с това? Това си е ирония. Добре. Нали си мислиш, че... Ирония на съдбата. Да. Това е нещо, което се казвам сега. Нещо от това. Да, знам. Аз си го използвам, бе. Синоним. Давай, кажи ти нещо, че аз ще взема цялото видео. Ох, освен се прехапах. Както каза Дара, хората, които се изправят в депресия, се мислят, че са сами. И случва се всъщност да има хора, които реално са сами, понеже има хора, които са Изгубили семейството си. изгубили семейството си, изгубили се определен приятел или пък всички вече ги мразят. И така нататък. Аманда Тот. Да, аз се сетих за Аманда Тот. Аз се Но- още при първото видео. И аз между другото. На Аманда Тот обаче тя има майка си, например, и баща си, не? И всъщност действително си имало за какво да живее и обидите са щели да спрат, но... Да, но понеже тя се е местила от град в град и обидите са продължавали, това вече наистина е много лошо. Но... Абе, няма какво да говорим за нея, сега мисля, че ми стана още по-котки. Да. Такива хора ги има в YouTube, има много постове на хора като Аманда Тот, които все още естествено не са самоубили, но разказват историите си, ако искате проверете, има ги. И... Какво да се... И така да е, просто това са хора, които не са лишени от внимание, ами вниманието към тях е негативно. Да. Което, ако искат да е позитивно, както казвах вече, не може да имаш само позитивно мнение от хората, не може да се харесаш на всеки. Трябва да се харесаш на определени хора, които за теб са важни. Да, Например, да. тя, Ния Иванова. Макар да не я знаете коя е, като всъщност може да знаете. Ако някои хора знаят точка по въпроса. Но... Изобщо приятелите ми всички. Имам някакъв въпрос. И да. Това е.